Имало едно време в един оживен град, музикант на име Алекс, който прекарвал дените си, свирейки на улиците и на малки концерти в местни барове. Въпреки несъмнения си талант, той никога не успявал да пробие в конкурентната музикална индустрия. Но една съдбовна нощ всичко се променило, когато Алекс се натъкнал на забравена метростанция в сърцето на града. Подбуден от любопитство, Алекс се спуснал в тъмните тунели, покрити с графити, докато не стигнал до стар, забравен перон. Когато погледнал около себе си, забелязал фигура, стояща в края на перона, осветена от мистериозната синя светлина. Това бил среднощният диригент, мистериозен и загадъчен човек, за когото се говорело, че притежава силата да контролира самата същност на музиката. Очарован от присъствието на среднощния диригент, Алекс се приближил към него предпазливо, не знаейки какво да очаква. Диригентът се обърнал към него, очите му блестели с хитър блясък. «Чакахте, Алекс», казал той с глас, който звучал така, сякаш отеквал през пустата станция. Алекс бил изненадан от думите на диригента. «Как знаеш моето име?» попитал той, сърцето му биещо бързо в гърдите. Среднощният диригент просто се усмихнал и посочил към едно пиано, което се материализирало сякаш от въздуха. «И свири за мен, Алекс», казал той, гласът му мек и хипнотичен. И така Алекс седнал на пианото и започнал да свири. Пръстите му танцували по клавишите в омагьосваща мелодия, която изпълнила цялата станция със своята завладяваща красота. Докато свирал, Алекс почувствал прилив на енергия, който преминавал през него, сякаш самата музика вдъхвала нов живот на уморената му душа. Среднощният диригент го наблюдавал внимателно, очите му блестели с необяснима интензивност. И тогава, толкова внезапно както започнала, музиката спря, оставяйки Алекс без дъх и възбуден. «Имаш дар, Алекс», казал среднощният диригент, гласът му изпълнен с възхищение. «Но трябва да си готов да го приемеш напълно, ако искаш да успееш в света на музиката». С тези думи диригентът изчезнал в сенките, оставяйки Алекс сам в празната станция. Но когато се връщал на повърхността, знаел, че срещата му с среднощния диригент го е променила завинаги. От този ден нататък той се посветил на музиката с нова страст и решителност, знаейки, че с напътствията на диригента може да постигне величие отвъд най-смелите си мечти. И така, легендата за среднощния диригент и неговия ученик, Алекс, продължила да живее в сърцата на всички, които чули тяхната музика, доказателство за силата на таланта, упоритостта и магията на среднощния час.